Спортът е сила. Той изгражда тялото, укрепва ума и дарява увереност. А сред всички спортове, плуването е може би най-подходящото за хора с хемофилия. Във водата ставите са защитени. Движенията са плавни. Плуването подобрява кръвообращението, укрепва мускулатурата и намалява риска от болки и травми. Здравейте! Всъщност, родителите ми ме записаха на плуване чисто от съображение за сигурност, понеже плуването е един от малкото спортове, които не натоварят изобщо ставите, пък е безконтактен, т.е. шансът за контузия е минимален. Относно това, кога реших да се занимавам професионално, то става много спонтанно. Един от треньорите ми дойде, попита ме дали искам да отида да плувам с голямата група, т.е. състезателната. Аз приех, понеже бях така доста ентусиазиран да разбера какво наистина е истинското натоварване на спортисти, които са се отдали на спорта. И така започна всичко. Почна да ходя по-често, съответно и да се явявам на състезания и с едно цяло приключение. Всъщност бих искал да кажа, че гледам една тенденция, която показва, че хората са прекалено пренавити от към гледна точка на успехи на спорт. Аз пък бих искал да подчертая, че е по-важно не всичко да е на всяка цена, ами напротив, всичко да се кара постепенно, да няма прекалено натоварване, тъй като аз лично бях така, бях пренавит и това дори повече ми е вредяло, отколкото ми е помогнало. Така че да, т.е. не всичко да е на всяка цена, постепенно да се върви, с малки стъпки, дисциплинирано, съответно да се раздаваш, но да всичко да е в рамките нормално, да няма крайности. Това е нещо, което бих искал да кажа на тези, които тепърва ще се занимават с спорта. Лично от скромния ми опит, който аз имам, това съм научил. От гледна точка на хемофилик, едни от най-големите предизвикателства бяха, когато се състезавах, имах кръвоизлив, съответно трябваше да тренирам, понеже имах състезание и се чуих сега дали да пропусна, дали да отида на тренировка и съм вече малко в дилема. Това е един от изборите, които най-много ме затруднява през времето. И друго нещо е, че трудно е беше да издържа на натоварванията, тъй като ако трябва да се отдадеш на спорт, наистина са страшни натоварвания. Аз бих препоръчал на повечето хора с кръвни заболявания да си тренират непрофесионално, т.е. за любителски. Тъй като в крайна сметка спортът е начин да си поддържаме тялото здраво. Всъщност тук може да направим едно сравнение, тъй като аз и футбол съм ходил да играя с приятели и след футбола се чувствам като разглобен. Обаче след плуването всъщност виждам колко благоприятно е за тялото и как все едно съм отишъл някъде на сауна. Много нищо не ме боли, много отпуснат съм, съответно лек се чувствам, така че плуването е един от спортовете, които след дълги години стаж нямат проблеми с тялото си. Много е полезно. Бих казал, че трябва всеки един от нас да поеме отговорността, да е малко по-дисциплиниран. Забелязваме, че доста от хората в момента гледат повече, стоят на телефоните. Това мисля, че е изключително вредно. По-хубаво да отиваме да спортуваме нещо, да бъдем полезни на себе си и на околните, отколкото просто да гледаме в един телефон, където нещата, които виждаме или изобщо не ни ползват, или дори ни вредят. Така че бих искал да кажа да бъдем по-дисциплинирани, да тренираме усърдно и лека по лека така ще почувстваме едно удовлетворение в самите нас. Плуването дава свобода. Свободата да се чувстваш силен, здрав и жив. Защото животът с хемофилия не трябва да бъде ограничение. Той може да бъде движение, баланс, вдъхновение. Плувай с увереност, грижи се за себе си. Здравето започва с движение.